спечели купа. Айде, кажи ми един отбор. Оставям Тотна. Оставям Тотна, защото там още една година. Или там, той купуе на пол сезона. Оставям Тотна. Само, още е, че една година, две, се скарва с играчи. А, да. Е, това е големия менталитет. Той, защото е една... Като ние тръгна за това. Да, ама кажи, къде не е спечелил купа? Айде кажи ме. Като ходиш в големи клубове с големи играчи. Порто? Порто къде? Кой взе? Чакай, Порто, УЕФА и Шампионска лига. Само пиш, че кажа. Ходиш с големи играчи? Чакай малко, Порто. Интер, какво ти стана? Беше Златан, Тю, Луи, Махна съм, Тю, взимаха големи. Там играехте страхотен футбол. А? Там играехте страхотен футбол с него. Ти си страхотен? Ето о, централен защитник. Как да го забравя? Ето о, ма помниш ли? Какъв матч помниш ли ти? Да, да, така, блокировка. Защо си изгони играч? Нали тренер, бе? Става ли? Нали тренер да ги бих 10 човека? Да, да. Как мога да биеш Барса? Ей, как се казваш? На Сан Сиро, колко ги бихме? 3-1, те да набият. Не мога да 10 човека да ни вкарат гол. Вкараха ни от засада. Какво ще кажеш? Нареди ги те и... Страхотен футбол. Еми, страхотен футбол. И той е майсторство да ги наредиш. Ви бихте на финала Барен. Тук не знае. Германия беше финала. Точно на Вигна си бъде. Не, бара му ти бяха домакините, но бяха с чепо. Напиши го да живиш. И в Мадрид беше... Не, бара му ти бяха домакините. Мики, ще ме караш да се хващам на вас? Ако не, те ли да че напреднеш? Добре. Само че не помня кога година беше финал вече. 2010-та. Аз ще го напиша. Ще видиш, че бара му ти бяха домакините. Аз гледах лично финал. Да, да, и аз гледах, 100% съм. Не е сигурно. То тук няма флат. Може. Все пак сме на Рилския мъст. Не бе, Бар Мюхен бяха на Мюхен. Бар Мюхен, то... Аз Мюхен беше финала. В Мадрид беше Ветос. Чай бе, дали няма по фейс на Мюхен. Ето сега толкова назад. 5-0-0. Ми наближаваме се, всеки изминал метър. Ами принцип отдолу от град Рила догоре са 21 км. Бая карахме. Със сигурност са най-много вече. 12. Ще как?2-0, бе! Да, Милито 2-0 вкара, 2 гола ми на Милито, бе! Това е една значение, бар Милито. Да, бе, Милито бяха домакин. Резултата го оставя, бе. Вечели го. Ще се чуя по-малко най-дак. Барса бяха. Няма значение. Барса... Бар Милито бяха. Барса... Милито, най-дак. Човека с папка, не знам, че ще
Не, той наистина направи Аякс. Матча и Барса, и Барса, май шампиони. Паркингът тук, а то вече... А, че не стигаме, бе?